Я ли Фалкона? Да. Аз почти всички само на това. И той, и той е много мъжката ли тя? За колите. Е, те са подготвените. Е, това не е урон, е много здрав. Братите, хората не са били на прав път, да ти кажа. Да. Знае ли си какво правят, момчето? Не съм сигурен, че са знаели, ама са от седмици.